Вярно ли е, че тестването започва, когато софтуера е завършен? Не. Истината е, че в модерните методи за разработка на софтуер, като Agile, тестването започва още преди девелоперите да са си написали кода за дадена функционалност. Ето как. Първо, QA-те правят анализ на изискванията и ги обсъждат с екипа и с клиента, за да намерят потенциални пропуски още на фаза изисквания, което предотвратява грешки при програмирането. Второ, QA-те проверяват и дизайна и търсят пропуски на ниво картинка, като например липсващи бутони, текстове, линкове и така нататък. Трето, на база на изискванията се планира тестването, като се пишат тест план и тест кейси. Четвърто, когато програмистите са си написали дадена функционалност, тя се тества, като вече се използват написаните тест кейсове. Виждате, че процеса на тестване започва от самото начало на ниво изисквания и до самия край, до доставянето на функционалностите до крайния потребител. Това е един непрекъснат процес. За да научиш повече за QA професията, последвай ме!